Варна София с кола през Траки или отгоре. Ще пътувам много скоро с колата и чувам някакви неща, че горните пътища май са ги ремонтират. Значи по принцип Варна София. Варна София пътувам по един от два начина. Или пътувам през Ришкия проход, или пътувам изцяло през Северна България. През Велико Търново съм карал Варна София за малко повече от 3 часа. Но ако много бързаш, минаш през Северна България. Ако искаш да караш по-спокойно, караш през Ришкия проход. Ришкия проход е по-добре мисля. Значи, вижте сега, по принцип Ришкия проход. Той е много хубав е. Мене, мене ми харесва, защото ако го погледнете, той е много плавен, има много места за изпреварване. Няма много такива тегави завой. Ето ви го Ришкия проход. И почти навсякъде пътя е много хубав. Мисля, състоянието на асфалта е много добро. Няма никакви проблеми да се пътува. Значи, общо взето, Ришкия проход, където, където и да, да плъснете човечето, ще видите, че пътят е в доста добро състояние. Това е, това е от, от лошите места. Ми не дава да има ремонт. Не дава да има ремонт. Но Ришкия, Ришкия проход е доста най Аз съм, а, Аз съм фен на Ришкия проход. А истинските мъже, знаете ли, откъде карат? През Върбишкия. Значи Върбишкия проход е затворен от много години. И бях гледал, някой го беше карал с колело. То, та, та част ли е затворената. Аз не знам защо продължава да го показва като път. При положение, че тук не мога да се кара. Да, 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 е това е върбишкия проход. Точно така. Някой го беше карал с колело. Изглежда много яко. Върбишкия проход е Мата Хари, Той не става. Той е затворен, мисля, че въобще не може да се кара. А, ето го, ето го, ето го! Де факто как изглежда върбишкия проход. Е това са по-хубави снимки. Това е от 2012 още. Е това, е това е върбишкия проход. Върбишкият проход не става и зарали. Толкова е мърмалат. Гледате ли? Е, това ти е пътя, е Копана. Ти дори не мога да го видиш колко е широк. Ето го, 3 метра, 3 метра широчина на пътя. А защо продължава да го показва, не мога да ви кажа. По принцип, айтуския проход, той е доста кратък. Като, като, разстояние. Айтоския проход е най-краткия. Затова много хора обичат да карат. Значи, общо взето тук от Свети Влас до, до Слизанката. То е само 15 км айтоския проход. Но на него стават зверски катастрофи. Такива, такива нямам никаква идея защо. Такива жестоки като Боже, не айтоския, обзорския проход, иска да кажа. Такива зверски катастрофи стават. По принцип през айтоския проход, който е айтос провадия, също може да се кара до, до това. До Варна. Карал съм го него. А, даже тази година го карах. Той до провадия, мисля, че. Айде, тук до провадия. Той, той е по-бавен път. И ме спряха ченгета. Той си е 90 км. Не знам. Въпрос на избора. Аз лично смятам, че най-добре се пътува София Варна през Северна България. На второ място бих казал Ришкия проход. На трето място бих казал Обзорския проход. Иначе ако, ако, ако избереш Google Maps да ти каже София Варна, ще ти каже София Варна през Велико Търново а, за около 5 часа. Всъщност в момента ти го дава през Айтоския проход. <съща> а защо не през Ришкия? Я чай да видим сега. Тук ми го дава 500 км по Тракия. 5 часа и половина. Третия път, който предлага е... И това ти е северно. А, тук има някакви ремонти по, по Хемос, затова ти предлага да ми по Но защо не през Ришкия проход? Значи, виж, тук са 500 км. Ако минам през Ришкия проход... Да, 506 км. Да, няма, няма никаква разлика. Аз лично предпочитам Ришкия проход. За София, Варна. Това е пътя, който предпочитам да карам, но, но, но естествено, ако... Ако, ако ти се кара бързо, можеш. И можеш да го вземеш за около 3 часа. Ако много, много бързаш. Айто се по-добре. Аз, аз предпочитам ришки. И няма тирове. Ей, нощем няма тирове. А, айто ски ли няма тирове? А, по ришки има тирове, да.